Истинските цветове на руското правителство се проличаха. Когато почна тази война, каква точно беше причината? Да премахнат нацистите, които вече ги няма, да предпазят руснаците в Донбас, които бяха застрашени заради действията на Русия, да спрат НАТО да поставят оръжия на границите. Все едно няма вече няколко държави, които са част от НАТО и които граничат с Русия. Всичко това са лъжи. Дали просто империализъм и желанието на Путин да изглежда силен, дали нужда от още природни ресурси или просто страх руснаците да не видят бивша СССР държава, която вече е с Запада и се справя по-добре отколкото с Русия, защото това може да я вкара идеи в главата на руснаците. Истината е, че Русия винаги е искала цялата Украйна. И то на всяка цена. Толкова много хора умряха. И за какво? Питайте Путин. Той започна войната. Русия имаха възможност да се оттеглят няколко пъти и пак да изглеждат сякаш са успели в измислените им цели. Тръмп беше готов да бута Зеленски, докато не се предаде. И все пак руснаците се оказаха толкова алчни, че не знаеха кога да спрат. И с това американско цивилно присъствие, което ще има в Украйна, руснаците ще са строго лимитирани в това какво могат да правят. Според последни сведения, след обявяването на тази сделка, руснаците са засилени тяхното бомбардиране. Отново. Защото целта им, както Медведев каза в Телеграм, е Украйна да изчезне. Аз наистина се надявам руснаците и в това да се провалят, както се провалиха в това за 3 дена да вземат Украйна.